О, кюфтенце. Кой си е събул, мамо, терличката? Кой е събул терличката? Слънце, ще му обуеш? Гадна си. Много съм гадна. Какво правите, бе, мамо? Чудя се как да ти щупи крачето. Можеш. Как писка детето? Как писка? Вече разбрах как се прави запис. Как писка, мамо, момченцето? Той сега няма да иска да писка, то не е набила. Чихалци се. Да, сега ще. Ето бе, изписка бе. И, пискун. Малък пискун. Лигав пискун. Много сладко квичи да е. Гу. Я кажи, мамо, гу. Ще кажа ли, бебе?